Специално в Германия мога да спомена двама прекрасни хирурзи, 30 и няколко годишни момчета. Прекрасни хирурзи. Как да се върнат тук? Нали, знаем за какво става въпрос. Какъв морал им предлагаме в политиката, в нашите отношения? Да, разбирам ви, господин Димитър Чамов, като гостуваше учител от езиковата гимназия, той спомена колко пари е инвестирал в сина си и какво получава той в САЩ. И казва да се върне тук за 400 лева заплата или 350. Не само парите, господин. И не само парите, да. Защото тези, според мен, наистина образовани, интелигентни момчета и момичета, те не получават покани. На мой приятел дъщерята завърши Американския университет в Благоевград и като го питах, получили от някое министерство покана да работи, казва, никой не кани за нищо. И тя се замина за да работи в Вашингтон. Съществува една, според мен, така, ако трябва и малко политически да се изразя, но пак с оговорката, че това е моето категорично мнение и като мислиш човек, има една самовъзпроизвеждаща система, която не допуска външни хора. Нали? Разбирате, че когато се върти нещо, нали, общо взето, когато скоростта е по-голяма, той изчезва, по-глуполовящата и просто изчезва, нали? Там вътре в тази система бушуват бури, мними, проблеми, нали? Разни олигарси управляват, разпределят си парчета земя по стотици хиляди холдинги, които сега много се плашат, да не би пък случайно земята им нещо да стане, нали, от тези собственици, които са големи собственици. В крайна сметка външни хора не се допускат вътре в системата. Нима за това не загубихме тези избори, както вие казахте с тези понятия през май месец. Нима хората, които стоят 3-4 месеца по улиците, не заслужават адмирации само заради морала, заради смелостта, заради това, че са искрени хора, да се изправят и да кажат, ние не искаме да живеем повече така. Ама ние не можем така. И затова е този плакат. Моралът не е порок. В морален план аз ги разбирам. Мисля, че доколкото ми остава време извън работното, четах, слушах, гледах, но и тези млади хора, за които говорим, те не предложиха и не предлагат все още нищо, което да е ясно. Първо, 6-то, 8-то, 10-то. Много е трудно да искаме от 20 годишни хора да имат зрелостта. Имаше и хора, които са още повече, че всъщност стремежът на цялата пропагандна система, която съществува в България, не от вчера, е да смачка всяка индивидуалност. Нали? Това говорим за дясното. Да, така. Да се смачка инакомислящия. Той трябва да влезе в кълъпа. Той трябва да стане една от водещите големи партии, иначе просто е вън от, в кавички казано, голямата игра. Аз не видях какво става по време на 30-дневната кампания, в която обиколих цялата област. Аз не познавах добре Ямболска област. И какво видяхте? Мизерия и липса на надежда. Тези хора не вярват на никого. Дори на мен като лекар не вярват. Аз съм правил много добро професионално. Или когато не съм можел да го направя, не съм създавал проблеми на хората. Вие като работите във Варна, до Ямбол са идвали да ги лекувате. Така беше, да. Но ли си представите, че те дори нямат доверие на един лекар като мен, който отива при тях и им казва, хайде да поговорим. Ние сме различни. Аз съм различен. Хайде повярвайте, аз не ви говоря празни неща. Да опитаме да живеем заедно, да го направим за децата си, да ги върнем децата си. Какво стана? Същите хора. Как да стане тази система? Как да обясним на хората, че е нужна радикална промяна? Само младите хора могат да направят такава промяна. Това сближаване, циганското лято върви. Прекрасно е, красиво е, но то ще свърши. Колкото и да не се иска, ще дойдат пак солени сметки от енергоразпределителните дружества, ще обявят, че съжаляват, но българите са енергийно бедни. Тогава може ли да се очаква протестиращите от миналия февруари да се съединят с тези, които умните, красивите и така нататък, защото според мен и те нямат достатъчно пари. И те са енергийно бедни. Тогава знаете ли какво ще стане според мен? Ще използвам това понятие от философията охолокрация, което според мен би било още по-тежко наказание за тези, които в продължение на месеци наред въртят държавата на малки си пръст.
и не слушат какво им говорят интелигентните и възпитани хора. Охолкрация, власт и сила от улицата. И не искам да бъда лош пророк, но според мен ще настъпят много тежки години по улицата. Хората истина ще осъзнаят за какво става въпрос, като дойдат първите сметки за ток. Години дори. Добре, месеци. Месеци. И докъде може да доведе след това? като разумът липсва, какво остава? Младите с тяхната революционна план да пометат всичко. Вие го казахте, но аз междувременно си спомних, че една от тези партии, пък и другата, ДПС и БСП, няма защо да усуквам нещата, не бяха доста време на власт. И те огладняха, т.е. техните активисти, техните калинки, всяка партия, да не се лъжим, си има такива калинки и прочее, и прочее. И те считат, че сега е времето. Ама те са едни и същи. Да. Ами и тези, които управляваха до преди няколко месеца, и тези, които в момента управляват, са едни и същи. Те са продукти на една и съща система. За матрошки ли говорим? За матрошки? Ами абсолютно система на възпроизводство. Затова преди малко ви казах, че не се допускат външни хора. Не се допускат хора, които са различни. Не говоря дори за себе си. Не се допускат там. Защото, виждате ли, ние сме вечни, така мислят те. И се възпроизвеждат едни и същи олигархия, обвързани в различни зависимости. Нали? За това говорим, господин Ненов. И за тези 20 години как да го направим това нещо? Пасианса ми излиза. Ние, ако трябва да чакаме 200 години, докато тревата, нали, да поникне, па да я подкосяваме, пасновички да режем като уимбълдънската трева, то къде ще стигнем така? Ние сме европейци, не сме по-различни толкова от другите, нали? Трябва да успеем да го направим с силата и с морала, с нормалните сетива и с нормалните хора. Има такива хора. И в нашия град има такива хора. Като казах, че нашия град, остана ли ви време да гледате така нареченото политическо шоу на Николай Бареков? Забелязах от отделни епизоди по телевизията. И? Ами, господин Бареков се изживява за поредна емисия, ама ние общо дето сме наясно българските емисии, докъде доведоха българския народ. Общо дето господин Бареков ми прилича на Яне в младите му политически изяви. Да, това беше интересно определение. Хареса ли? Да. Интересно е, ще помисля върху него. Да. Аз се ужасих, думата е силна, но прекалено много аутсайдери видях от политическия спектър и бих казал и социални аутсайдери, които от 20 години, от 30 години ги гледам някои от тях. И все едно и също. И това е един омагьосен кръг. Да, аз ги видях от тази трибуна на TV7, когато отидох да присъствам на шоуто. Даже част от тях очаквам да ги видя в партията на Бареков, може би след една седмица. Ма тези хора остават да викат и по улиците смърт. Нали разбирате, че тези аутсайдери, социални аутсайдери, всякакви хора, викаха така през април, когато участваха в един, в кавички казвам, дебат някакъв политически, поредното политическо шоу на TV7. Бареков го нямаше, но беше Витомир Сараиванов. Ма това е унизително да стоиш там. И отдолу някой ти казва смърт. Аз бях покътен от това, че... Това е абсолютно безобразие. Тези хора присъстваха като Марията Сивкова стоеше това е ужасно. Мое дясно, областният управител, към който нямам лошо отношение, но не съм привърженик, вляво и между тях един човек, който е с едно доста криминално така. Да, разбрах, да. Минало... Всъщност, това ли е шоуто на Бареков? Да събираме тези хора и да правим политика, като насъскваме хората и използваме един... То не е популизъм, това е толкова елементарно заиграване с най-ниските и долни страсти и чувства на хората. Но ако това не е политика, тежко ни и горко. Тежко ни и горко, господин Ненов. Яне Янев ще не се види като един фойерверк направо. Яне Янев ще се окаже един солдор. Точно така. Един пухчо. Пухчо. Да. А тук, с бялата риска, контето,
смърт, Три- какво ли не. три тиротехника имаше. Веднага решаваме проблемите на хората на площада. Как мислите и вие? юристите, които решиха един пократително сложен казус, Да, разбира се. няма да имаме време Уникално, за това уникално. нещо. Това е ужасно. Див популизъм. Или нещо още по-изчанчено. Повече от това, сигурно. Добре. Пак не стигна времето. Ако сме живи и здрави и ако отминат без кръв тия времена, зимните, може би пак ще ви поканя. Нещо не можем ли да кажем хубаво на финала? Знам, Джани Родари какво казваше? Не губете надежда, деца. Искате ли да свършим така предаването? Не губете надежда, хора. Има надежда. Има и добро на този свят. Добре. Така да свършим. Благодаря ви, доктор Стефанов. Благодаря ви, Уважаеми господин. зрители, за тази вечер това беше от предаването на Фокус. Животът е само един и е прекрасен. Не забравяйте това. Останете с програмата на телевизия Диана.